по-късо бе. Дай под... Не такива цинизми, не моля ти, не такива цинизми се сме. Как можа да го кажеш това за него? Моля? Как можа да го кажеш такова нещо? Това как се нарича? Какво ще кажа? Това как се нарича? Я пак не знам това. Или кога да се стане това? Айде с другата ръка. Аборигенски GSM. Сега да не падаш това за прилепи, я по прилепи. Бурорът. Как? Бурорът. Уа! Виж за какво? Ами, най-вече да си букаш братята в гъстак. Ти знаеш ли аз Не, но може да се разбере за такава. Как мога да се шибнеш? Просто. Тя от гражданска защита ще дойде. Застанете мирно, нали? Това сирените на 2 юни. Още малко.